Ще изправи. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че имаме тая възможност и тая вечер да се събереме в Твоето име на това освятено, свято място, където се чете Твоето Слово, където се принасят молитви, благодарения. Да, Господи. Ние те молиме, Господи, да бъдеш с нас през това време, когато ще бъдем на това място, защото сме събрали Твоето име и Ти си ни обещал, където двама и трима събрани, в Твоето име и Ти ще бъдеш посред нас. Благослови ни, помилвай ни, насърчи ни, изобличи ни, утеши ни и изцерявай ни, Господи, имаме нужда от Твоята сила за изцерение и на душите ни, и на телата ни. Милост, Господи, и за ония, които са вързани, техните духове са вързани с тъмни сили, ние те молим да ги развързваш, да ги освободиш. Господи, особено те молим за тия тежко обладани момичета Кристина и другата Кристина на Розалия и Емилия. Господи, развържи тия момичета, освободи ги от насилието на дявола. Молим те, Господи, и за брат Павел съвършено и царение, и за неговата приятелка. Развържи ги, освободи ги. Молим те, Господи, и за други такива деца и младежи, атакувани, вързани от лукавия. Господи, молим те и за Атанаска, и тя е вързана и обладана. Мили се за нея, също и сина Иван, и той има същите проблеми. Развържи го, освободи го, помилвай го. Молим те също така за всички ония, които са настинали, имат проблеми, болки в краката, в ръцете. Бъди са всички нас на това събрани и подарени. Благодат. Без Твоята благодат нищо не можем да сториме. Господи, молим те, дай ни благодат за хваление, за говорене, за слушане, за молитва и да си отидеме от тук тази вечер с помазание, с сила, с благодат. Всички, които прекрачат вратата, прага на Твоя молитвен дом, тук да остават проблемите си и да излезат зарадвани, насърчени, ободрени. Слава да бъде името Ти, благослови нашите поплът родини, прибавяй ги към спасяващите се. Слава да бъде името Ти. Това молим в името и достоинството на нашия Господ Исус Христос. Погледни милостиво в нас, Отче Святи. Амин. За обладаните едно светло кафяло куче с черна муцуна подскача. Евангелие от Марка, 12 глава. И почна да им говори с притчи. Някой си човек насади лози, огради го с плет, изкопа лин и съгради кула, и като го предаде на лозари отиде си. И на времето си изпрати при лозарите един слуга, за да вземе от тях от плода на лозите. От те, като го хванаха, биха го и отпратиха го без нищо. Пак изпрати при тях друг слуга и него, като замениха с камъни, пукнаха му главата и го пуснаха с безчестие. Изпрати и други го и него убиха, и мнозина други или биха, или убиха. А понеже още имаше едничък син, обичен нему, най-сетни изпрати и него при тях, думайки, ще се засрамят от сина ми. Но лозарите казаха помежду си, този е наследникът, хайде да го убием и наследството да бъде наше. И като го ловиха, убиха го и хвърлиха го вън от лозите. Какво прочее ще направи господарят на лозито, ще дойде, ще погуби лозарите и ще даде лозито на други. Нима и това не сте чели в писанието. Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Това стана от Господи и е дивно в очите ни. И търсиха повод да го хванат,
но се побояха от народа, понеже разбраха, че за тях каза притчата, и като го оставих, отидох. И изпращат при него някой от фарисеите и родиадите, за да го ловят на дума. Те дойдоха и му казаха: «Учителю, знаем, че си справедлив и не мариш за никого, понеже не гледаш на ниче лице, а истински получаваш на път Божий. Позволено ли е да се дава данък кесарю или не? Да дадем ли или да не дадем?» А той, като знаеше тяхното лицемерие, рече: «Що ме изкушавате, донесете ми един динарий да го видя». И те донесоха, тогава им каза: «Чи е този образ и надпис?» Те му казват: «На кесера». Исус им отговори и рече: «Отдайте кесаровото кесарю и Божието Богу». И те му се почудих. До тук. Притчата за лозето и лозарите. По това време знаем, че лозарите беха книжниците, служителите в храмовете, първосвещеници и всички от них, които държеха Божието лозе. Те, които идваха, за да вземат от лозето, да вземат от плода на това лозе, те ги биеха и ги пропъждаха или ги убиваха дори. И тая притча се отнасяше за Господ Исус Христос, че в крайна сметка Господ ще прати и сина си, и това е Божия син. Те ще разберат, обърнете внимание, те ще разберат, че е Божия син. Защото много се оправдават и казват: «Те не са знаели им фарисеите, че е Божия син. Кой друг ще може да възкреси Лазар? Кой друг ще извърши тия чудеса? Кой ще ходи по водата? Кой ще нахрани 5000 души с 5 крава? Кой? Божия син». Но какво страшно заблуждение! Те си мислиха, че като го убият, те ще наследат царството. Явно е, че се заблуждавали, че царството е на земята, земно царство. Нали? И те ще бъдат царе и господари и свещеници. Обаче, жестоко се измамиха, защото един сатанист, който се е покаял, казва, че той директно е имал връзка с дявола. И дявола го е водил да върши, нали, поражения, беззакония по църквите, докато накрая му е казал на този сатанист, че в крайна сметка дявола ще победи Бога. И когато му каза, че дявола ще победи Бога, той казва: «Как ще го, той е Бог. Ти си един дух, ти си един, нали, архангел, един херовим. Ти си сътворен от Бога. Как ще победиш Бог?» И това е станало причина той да се усъмни, той се е старал да го убеди, че дявола ще победи Бога. Също и тия фарисеи и садокеи си мислят, че ще победат Христос. Не само те. Кои са тия? Ама всички, които воюват против църква. Всички. Атеисти, антихристи, ще унищожиме църквата. Ама не може да я унищожим. Ще вземеме лозето. Не може. Как? Ами като поставиме за ръководители на църквата наши хора. Нали? Наши хора, държавна сигурност, и ние вземахме църквата. Ама църквата не може да си вземе. Вие вземахте помещенията, нали, сградите, нали, Дядо Назари пише там неговата книга, че той е бил монах в Рилския манастир, дойдох от държавна сигурност, изгодили са ги там, пръснали ги по другите манастири и направиха Рилския манастир. Какво беше? Хотел на... Хотел и музей. И музей. Хотел и музей. Но дойде си времето, пак ги върнах. Ето, нема да стане.
в Русия са избили толкова народ. 62 хиляди църкви са разрушили. Даже руснаците пишат там в някакво предаване. Леярните не можеха да смогнат да поемат потрошените камбанари, да леят, нали, там метал. И какво стана? Еми, сега възстановяват църквите, възстановиха Христа владика на червения площад и нещата се връщат и се възстановяват. Не може, няма да стане, защото Божия Син е казал, портите адови няма да наделят на църквата. И сега какво ще стане с тия лозари, които убиваха ония, които искаха да отидат да вземат от плода на лозите. Преследваха свещеници, убиваха свещеници, пастири, учители, които са проповядвали Евангелието. Какво ще стане с тех? Те си казват какво ще стане. Ще бъдат наказани. Това е истината. И те си заблуждават сега и си казват, а, ние се покаяхме. Ние се покаяхме. И няма да имаме проблем. Защо? Защото свикнахме, казахме, че сме били такива информатори, държавна сигурност, предавали сме хората. А то какво става? Какво прочие ще направи господарът на лозето? Ще дойде и ще погуби лозарите. Това ще стане с лозарите. Ще погуби лозарите, ако те не се опомнат и не се покаят. Дали, извинявайте, че се повтарам, сестра ми ме критикува, много се повтараш, ни същи работи говориш, но преди промените, аз имах един сън на Гаврил Кръстевич и по Теоргатско шосе, се намирам, чакам на спирката тролея и изведнъж се чу страшен гръм от небето, такъв гръм, че народа попада по земята. И този гръм, както казва апостол Йоан, глас като глас от много води. Не може да се обясни този глас. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И аз коленичи, Господи, какво да направих? Разбрах, че Бог говори, Господ. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Всеки да се помири с брат си и да сключи мир с небесното царство. И трима души стоят там пред мен и казват, тримата са предатели. Единият предава в държавна сигурност, другият предава в доброволния отряд, другият в партията. Иди и ги предупреди, че небето ги осъжда на смърт. Ако не спрати, ако не се покаят. И аз отидах и ги предупредих. Единият каза, не е точно така, брат Пети, другият каза, ти ли ще ми кажеш? Третият обаче каза, да, верно. Наскоро ме приеха в партията. Ми дадоха партийно поръчение да стана приятел с Петър Велев, да хода на църква с него и да докладам в партията какво говори, къде ходи, с кого се събира. Третия каза, вярно е. След един месец първия получи инфаркт и замир. Но забравих да ви кажа това, което той глас каза. Защото наказанието за предателство е смърт. И нито песните, които ми пеят, нито молитвите, с които се молят, нито проповедите, които проповядват, ще им помогнат, защото наказанието за предателство е смърт. А тия двамата беха пастири, които проповядваха, които се молеха, които пееха, славеха Бога и си заминат. А той комуниста каза вярно. Те си заминаха, а той още е жив. И дойде на Волен Ревада един ден и каза, абе ти си писал там мирния договор, аз и съм тоя, дето ти казах, ти си Петко, ти си и си жив и здрав.
Защото казава вярвам. Какво направиха тия лозари? Те направиха Святия Дух лъжец. Те не повярваха, че ми е говорил Бог. Това, кой го знае, някакво ченге е сигурно и дошъл тук да ме плаши. Те не повярваха и казаха, не е така, не е вярно. Обаче се оказа, че е вярно. И какво стана ми? Погуби ги. Погуби ги и даде лозето на други лозари. И ако тия лозари постъпват по същия начин, и тех ще ги погуби. Той е господар. Ама ние имаме връзки в държавна сигурност, значи министъра ни е приятел. И какво е министъра? Министъра е едно човече. Както казваше брат Бабулев, Бог да го прости. Какво значи един генерал? Мъж с червени панталони. Толкова. Един мъж с червен панталон. Генерал. Верно, заслужава. Човекът се е учил, трудил да стане генерал. Ама пред Бога? Пред Бога. Погребавахме един наш колега. В бригадата имахме един много здрав мъж. Стамен се казваше. Такива мускули имаше. Като почне да боска чука, там работи. Обаче с един като него, по-здрав от него, он беше по-едър, по-висок, се басира. Да начертават с един вечер една линия от 50 метра, да изпият по 1 литър. Там водка ли беше, какво беше, на екс, да изпият като вода и да върват по линията, да не се отклонят. Баса беше 100 лева. Единия изпива алкохола и другия изпива алкохола. И тръгват. И единия мина по линията и оре мина по линията. И никой не спечели баса. Обаче там е се разболя от цироза на черния дроб. А Коце беше в другата, го блокираха бъбриците. Ето това герой. Нали, хората викат, голема работа. Не е голема работа. Организъмът ни е даден не да го прави на бъчва. Нали? Наистина то се получава и в самия организъм. Алкохол, като ядеш грозде, нещо друго, ферментирано. Това, какво е това? И на погребението на Стамен, царство небесно, свещеника говореше, нали, и казва, ето тук Езекиил каза, нали, и виде там едно поле с кости и така натак, и не се знаеше кой е войник, кой е офицер, кой е генерал, кой е редник. Нали, проповядва там, нали, имаше един началник на цех, беше под финал и той малко и на гробища ви. Как така не знае? Не се знае. Аз съм майор от запаса. И хората, абе млъквай сега, бе, човека, погледа, ти си майор от запаса. Ама като легнеш там, няма да ти сложат звездите майор от запаса. Пред Бога няма майори. Няма генерали. Няма. И така, ако Господ ни е дал да пазиме това лозе, трябва да даваме от плода му. Плода на лозето са някои благословения за хората, изцерения, спасявания, кръщения и така нататък. Аз съм свидетел на едно събор, имаше събори на времето в Стара Загора, се събраха на Петдесетната църква и наистина на този събор даваха по 5 минути, който иска да свидетелства по 5 минути. Това беха хора, и царени от тумори, от раци, и царени от най-различни заболявания, и преживяли катастрофи, Господ ги избавил. И всеки може да каже свидетелството, но сериозни свидетелства, не такива, нали, заболявай пръста, ми мина пръста. И беха дошли ни младежи от Баптистката църква, тестира души, и всичко мина много добре. Качихме се на влака,
но аз бех изморен. И те пееха там песни в този вагон и аз минах назад в един вагон и седнах там, викам на другите. Аз отивам да дремна малко, че и нощеска не съм спал и сега. И един от братята вика, и аз ще дойда. И таман се унасяме да задремеме младежите от Баптистската църква, идват при нас и почнаха да реват. Какво бе? Еми и тия вика, ни казаха, вие сте мъртви християни, вие нямате Святия Дух, вие не говорите езици. Наругаха ги, направиха ни на пух и прах и ние вика, какво да правим? А преди те да дойдат, аз имах видение. Леко се унасям, като полузаспал. И виждам едни гълъби, много гълъби в една градина, като сега виждам тази градина. Една градина, до нея минава една река и тия гълъби летат и така се закачат с крилата. Все едно си игра и се въртат и летат там над градината и се играят. И изведнъж тия гълъби накацаха до реката. Накацаха до реката, превърнаха се в едни жълти кучета и почнаха да лаят едни срещу други. Разделиха се на две и почнаха да лаят едни срещу други. И аз му казвам на Ицо, брат Ицо, там нещо стана, дай да отиваме да видим какво става. А бе, ле, се е тук, бе, нищо не е станало, стана нещо там. И в това време те идват. Едни срещу други. Но и тия баптистите, те са им дали добър отпор, нали? Вие си въобразявате сигурно, че говорите на езици или нещо такова. Какво е станало? Лозарите от 50-та църква набиха тия, които Господ ги е пратил там, да чуят, да видят изцерения, чудеса, знамения, че Бог върши, а те вместо да ги приемат като братя, да им се зарадват, те ги наругаха и ги изгонят. Ето ги, че и днешните лозари постъпват по същия начин. Нали казано е да не се говори против свещеник, против владики и така нататък, но ние трябва да говорим истината, защото тия хора загиват, защото не обръщат внимание. И аз за това го казвам, това е пример. Малката бойка ме среща на площад Александър Невски. С едно момиче и казва, това момиче е болно, от бъбречна е достатъчно, то е на хемодиализа. Може ли да влезем в Александър Невски да се помоли? Викам, разбира се, разбира се, може. Влизаме ние в Александър Невски, вървиме и им казвам там към един от тъглите на тия старничните алтари и ще поклонич това момиче, се помоли. Обаче, от алтара излезна един свещеник, дойде при нас и се развика. Вън! Еретици, сектанти, вън! От Божия храм. И тия момичета дръснаха и бегат. Побегнаха, ама бегат. Аз и стоя. Той продължава да ви. Вика, вика и млъкна. И аз викам. Този храм на баща ти ли? Или е твоя лична собствена? Защо пъдиш хора? Ма тия момичета сестри ли? Сестри са християни. Ами идете да ги върнете. И как ще ги върна? Как да ги върна? И до мене седи там, стои един старец и вика, ей, вместо да каните хората, вместо да каните тия младежи да дойдат църкви, вие ги пъдите. Ама получих информация, че тия, които влизат в момента, е как да получи тази информация? Получи информация. И какво стана с този свещеник? Точно след един месец, тя го познаваше, стара Марина, вика, получи факт и си замина. Защо? Защото не даде на тия момичета от лозито. Той ги изпъди. Той ги изпъди. Затова да внимаваме и ние да не ги поставяме тия. Лозето не е наше, лозето е на Господ. И той казва, ако блажен оня,
настоятел и домоуправител, който на време дава храна на чадата му, на децата му. Но ако почне да яде и да пие с нечестивите, да яде и да пие и да почне да бие децата, господарят му ще дойде в ден, когато не го очаква и ще отдели дела му между неверните и нечестиви. Така че нека внимаваме и по-младите да внимават утре, ако станат лозари и Бог им повери лозе, да внимават какво правят с лозето, да дават от плода, да раздават на хората от плода на лозето. Фарисеите разбраха, че за тях се отнася и решиха да го изпитат. Знаеме, че не те е грижа да гледаш на лице, говориш правото и истината. Позволено ли да се дава десятък данък на кесара или не? Да дадем ли и да не даваме? Кесара е бил римския император, Рим е покорил Израел, израелтяните са роби на римляните, не са ги обичали, презирали са ги, мразили са ги. И там има какви веха тия пак религиозна секта, която организират въстанието срещу Рим и те учат, нали, народа да не дава, да не дава данъци на римляните, да не дава десятъци. И го изпитват дали и той е на техната страна, дали ще участва в това въстание за освобождаването на Израел от римляните и дали мрази римляните. Както те, примерно, ги мразят. Той разбра лукавството им и им каза, защо ме изкушавате, лицемери? Защо го изкушавате? Много добре знаят какво трябва да се прави. Дайте ми една данъчна монета. Чие е той образ на кесара? Отдайте кесаровото кесарю и Божието Бог. И тук се отнася и за нас. Отдайте това, което дължите на земната власт. Платете си данъците, платете си тока и водата и парното, платете си задълженията и данъците, данъка за колата и така нататък. Това трябва християнина да го прави, за да бъде за пример, за да нема укори срещу него. Какъв християнин е, той не си плаща водата. Какъв това християнин? Но между другото и аз съм такъв, плащам си водата на село един път годината. Нали, навъртат ми се там 20 кубика и също така и за тока. Само че за ток, като почнем от декември, декември, януари, февруари, март, април, 5 месеца плащам по 20 стотинки, примерно и по 30 стотинки, защото въобще не е работил електромера, но те отиват сигурно, нали, тези инкасаторите да ми видят, да запишат, нали, че нема. И трябва да им се плати на тези инкасатори. 20-30 стотинки. А трябва да бъда по-редовен, по-често да ги търся и да плащам. Само че при мен проблемът е такъв, че къщата е затворена, не може да видят по домера колко отчита. Пък аз не знам кой, даже тя идва един път в месеца тая от ВИК-то. Не я знам кога идва и така се получава.
Но, крайна сметка, на края на годината отивам, питам какво имам, това е положение, направят ми сметка и се оправят. Така и ние трябва да си дадем това, което е Божието. И сега тук много пастири и свещеници ще и Божието Богу. Кесаровото дадохме на кесара, но трябва да дадете и Божието Богу. Десятък. Десятък трябва да даваме за църквите в Германия, доколкото знам, им удържат на ведомостта десятъка за църквите. Като този десятък се използва за поддържане на църквите, и катедралите там и за издръжка на църквите. На мен е Господ, вярвам, че Господ ми говори и каза, на вашите събрания няма да събирате десятък. Нито десятък, нито дискусия. Нито десятък, нито дискусия. Защото събраните ни се такива, че ние се молим за болни. Идва някой човек от Стара Загора, примерно, или от някъде, и ние се молим за него. И минаваме с дискуса и пред него, и той човек се бърка, моя да нема, ама го е срам. Аз имах и такова откровение. Когато чуеш да звъннат на земята някой да изпусне монета, не пускай в дискуса. Обаче отивам в доктор Лонг. И където съм ходил по другите църкви, щом звънне монета, аз не пускам. Тоя дискус не бе да отида къде трябва, Господ знае. И в доктор Лонко отивам, посрещнаха ме там, на Вирче Баво, познават ме цялата църква, те са до мене, минават дискуса и аз си засрамих, бърхнах и пуснах в дискуса. А до мене стои Панталей, до мене. И той се бъркава, не, нямам никакви пари. Викаме, бе, за тя дам. Не. И той мина с диско. Не има просто било тук за парите, а за това, че той, който е до мене, ще се почувства унижен, че не е могъл да пусне в диско. А за мене, дали пускаме ви, пускаме това, не ме толкова вълнува, но той се притесни. Панчо се притесни. И може ли да пускаме в дискуса? Може ли да даваме за Божието дело? Ми може, разбира се. Който щедро се, щедро и ще жене. То така се получава. Който щедро се, щедро и жене. Но дискуса, но десятъка, ви казвам, е старозаветно и се връщаме назад в закона. И ако не си даваш десятъка, ще пропаднеш. Ще пропадеш материално, ако не си даваш, ако си дал оброк, сега има едно обича и да една сестра там дойде на Будене вяда от адвентистите, тя дала оброк, 2-3 оброка, какво да яде, какво да не яде и ме пита кой може да отмени оброка ми, ами баща ти, ама трябвало, когато го кажеш, когато даваш този оброк, на баща ти да кажеш, ами такъв и такъв оброк давам и той ако ти каже, отменям ти оброка, отпада. Защо трябва да давате оброци, като пише тук, колко пъти ние говорим от това? Защо, синко, трябва да разгневяваш Божия ангел, да обещаеш и после да не го изпълниш и да кажеш грешка? Грешка, ама пред Бога няма грешка. Защото като си казал, ще дам това за Божието дело и не го дадеш, пред Бога няма грешка. Трябва да го дадеш, иначе ще го изгубиш и то много повече от друго място. И затова казва, по-добре не давайте оброци, отколкото да дадеш оброк и да не го изпълни. И така стигнахме до десятъка за себе си. Аз ви казвам, ама вие крадете Бога по този начин. Аз ви казвам, че никога не съм дал десятък на баща ми,
и знам, че той не ми се сърди, че не съм му дал десятък и никога не съм го крал. По този начин, че не съм му дал десятък. Нали, ако той е бил в нужда, казва Исус, нали? Брат ти е бил в нужда. Има нужда от храна, има нужда от лекарства. А ти парите, които са да ги дадеш на баща, ти казваш, аз съм, трябва да ги внеса там в десятъка, по този начин осуетявате Божията заповед и лишавате баща си и майка си, за да пълните касите на църквите. В история на 50-та на църква, и Азарев пише в тази история в една така малка книжка, по времето на пастир Еди кой си, средствата в 50-ната църква стигаха до завидно състояние. До завидно състояние. И тогава пастирите и техните семейства можеха да живеят като едни нормални и така не, не казва богати, но в такъв смисъл нещо от този род. За да бъде касата в завидно състояние, какво значи? Събирали са десяти, че са ги трупали, давали са им сигурно. Но какво стана по време на комунизма? Изведнъж направиха ревизии на всички църкви в България. И аз знам. Адвентистите ми казаха, че са им конфискували 60 000 лева. 60 000 лева. На 50-ните не знам, мисля, че бяха 30 000. А на конгрешаните само 10 лева. Защото конгрешаните всичко каквото са имали, те са надушени, че ще има нещо такова, всичко са пръснали, раздали на сиромаси, на вдовици, на това и ето ни, тука нема нищо в каса. Е как не, еми нема, ето имаме 10 лева, ето, 10 лева. Ама тия адвентистите, миличките, вика, те понеже са усърдни да, на десятъка, ето къде отиде десятък. Отиде. Не знаеме къде, Господ знае. Имаше откровение, че тия десятъци, които са ги конфискували, някои другари са си направили магазини по Витушка. Ако е верно, това чух от адвентистите, това ви казвам, но това може да е слух, може да не го вярвам. И така, който желае, може да дава десятък, ако се е обрекал. Но аз ви казвам, това е Стария Завет. Всички оброци, всички там наредби за приноси вече са отменени, защото още пророк Даниил казва, а Христа владика за половин седмица ще отмени приноси и жертви. До там, за половин седмица. Четвъртък го арестуват, петък го убиват, събота е в гроба, сутринта в неделя възкърсва, ето е половин седмица. Исус отмени. Приноси, жертви са отменени. И след неговото възкресение няма нужда от принасене на агънца, на козлета, на папагали, на горголици и гълъби, за да ни се прощават греховете, защото нищо друго не може да ни очисти от греха, освен кръвта на Господ Исус Христос. Не може вече и да принасяте кръв на телци, козли и така нататък, тя няма да ви ползва. Добре, това е за днеска. Ако имате въпроси, задавайте, питайте върху прочетеното слово. Брат Христо се кани. Ти го казава просто, не то чул добре. Каква е всъщност лозата? Ти каза, че са някакви благословения, да ги изброиш. Лозата какво представлява? Грозата? Еми грозито, това е плода на църквата. Тия плодове, които църквата дава на тя. Един човек идва в църквата.
слуша, повярва, повярва. Той е ново повярвал човек. Той е ново повярвал. Понатам, какво става? Моли се за прошка на греховете. Моли се за очистване и спада греховете си. Участва в Господната трапеза. Участва в Господната трапеза. Яде плътта на Исус и пие Христовата кръв. И какво става с този човек? Кръщава се във вода и става член на Божието семейство. Става член на Божието, на Христовото семейство. И Бог почва да работи с него. Прави го посланник, да свидетелства. Прави го негов свидетел. Употребява го с дарбите. Дарби на изцерения. Дарби на помагания. Защото никой... Пенисатите много говорят за дарбата, говорени езици. Така е, има говорен. Но аз не съм чул 50-та църква, че има дарби на помагане. А то го пише. Дарба на помагане. Това е дарба на човека да помага на другите. И тия, примерно, и церения ли, човека е болен. И лекарите казват, до тук сме. И Господ го изцерява. Това е свидетелство за ония, които също са болни. Обаче, като дойдат некои при тия лозари, те ги падат навънка, както е случая с тия две сестри от Божия църква. Те дойдоха на боли на ливада, имахме Господна трапеза и те викат, брат Петре, ние вика, повярвахме в Божия църква и започнахме редовно да ходим. Нали, приехме водно кръщение, кръстихали, започнахме редовно да си даваме десятък. И дойде време за Господна трапеза. И брата идва с хляба и казва, ти говориш ли език? Не, не може. Ти говориш ли? Не може. И си отминава. И си отминава. Тидахме вие в една домашна група, пошахме да се молим. Кръсти ни Господи, искаме, дай ни тая дарба да говорим, дай ни тая способност да говорим на езици. Обаче, през това време, ние обаче напуснахме Божия църква и отидахме в Баптистката и започнахме там да се събираме, защото тия ни оскърбиха, като не ни дадоха Господа. Молихме се, молихме се, молихме се, вика, и проговорихме на други езици. Идва време Господна трапеза в Баптистската църква, идва там брата с хлябик. Ти говориш ти език? Да, не може. А ти говориш? Да, не може. Ти езици не са от Бога. Това са дяволски езици и на такива хора ние не даваме Господна вечер. Ето ги тия двама лозари какво направиха. И те дойдоха при нас и казаха, ние можем ли да? Но можем ли, сестро? Апостол Павел казва, всеки да изпитва себе си дали е във вярата. Дали е във вярата, дали стои пред Бога, дали се очистил, дали си изпадал, дали си молил за прошка на греховете, Господа ме е простил греховете. Ти решаваш, не решава пастира, не решава. Верно, ако ти дойдеш и кажеш, че си извършил убийство или нещо си направил, или хулиш в момента Бога или Святия Дух, е, това, който раздаваш, ти каже, не може. Ама ти дали говориш или не говориш, това не е условие да участва с Господата. И едини и другия фактически са лозари, които не може. Ти говориш? Говоря. Не може. Ти говориш ли? Не говоря. Не може. Защо не може? И от какво ги лишават? От Божията сила и Божия благодат. Ето го лозито. В църквата има благодат. Вънка няма благодат. В закона не можеш да се справиш по друг начин. Маса хора, ето, хората са обладани и вързани, едни са болни. Ама по-страшното е, че са вързани от пороци, наркомани, алкохолици,
нали, пушачи и така нататък, и с други маса сексуални бесове има, хора, които са вързани и по цели нощи гледат порнография. И си ходи на църква и е вързан и там, гледа на компютър. И погледа гносоти. И не може да се откаже. Ето, идват при нас и казват, не могат да се откажат. И то не е един и двама. И тия хора могат да бъдат освободени, ако Господ ги освободи. И къде ще бъдат освободени? Еми в църквата. Църквата, там. Църквата е капалнята. И сега за нас казваха тази забор. Църквата не е болница. Болница. Аз казвам, че църквата е болница. Тя първо лекува душите на хората, а после и телата. Църквата е болница. И всичките тия, тая благодат, която е в църквата, благодарение на Христовата жертва, това тя дава плодовете във всеки по-отделно от нас. Дава мир, дава тия, които са подгонени, примерно християните, дойдат в църква в цял ден и хулят там, или и натоварват с какви ли не проблеми и дойдат в църквата, тук си отиват и ме олекнал. Ако ние им кажем, махайте се, тук няма да влизате. Ние сме от злите лозари. Така е, брат Христо, ако имаш нещо друго да допълниш, или ти, или някой друг за плодовете, кажете, кажете и какво ви. Това е точно така, както го каза ти, обаче аз искам нещо да споделя, едно мнение по друг въпрос, с което не искам да създавам проблеми тук, разправи да отваря работа на брат Иво. Давайте кесарю, кесарю, давайте на държавата, която е със закон. Да. Обаче тока, водата, отоплението... Поскъпват. Не, това е сестра. Е, сега от утре ще поскъпват. Те са, брат Петре. Това са търговски организации, това са търговци. Те са под контрола на държавата, обаче са си търговци и правят гордо както си тебеш. И печелят. Така че аз не съм като плащат, като ползвам ток, като не плащам трак. И те си го направят там, имат заключване, ми спират, толкова и няма. Това е. Аз на кесера не съм дължен, не съм, но като не плащам, те си... Ми ток. Ама кесера не е само тока, кесера е данъка. Точно това правя, че кесера е данък, данъка на общината, данъка на жилището, това съм дължен да го плъпя. Това е кесера. Обаче тока, водата, отоплението, застраховката, те не са на кесера, те са на търговците. Това като не го изказвам, не го натрапвам. Сега, застраховката, ако ти искаш добро, се застраховаш. Ама не може, ти ако имаш кола, трябва да я застраховаш. Няма да говоря повече, друг път ще казвам. Искам само обяснявам, че това са търговци. Исус Христос ме запита, когато каза, дайте ми динари. Да, един динар. Не запита, а в Емипере, дето събира данъка, взима ли повече, взима ли по-малко? Какво? Просто толкова. Казва, плаща се и това е. Другия въпрос, значи ти, всеки от нас трябва да плати нещо по повод тока, по повод водата, по повод парното. А повече, по-малко, там е вече друга работа. Това е. Не може да не се плати. Ами, тук на нашия лев, за съжаление, са служили свети Иван Рилски. Ама е, трябвало да сложат някой държавник българ. Те да се измъкнат. И ако дойде Исус, брат Христос, ще ти покаже един лев и ще кажа, чие той образ. Ами на Бойко Борисов, ами трябва да си платиш данъците към брате Бойко. Във връзка с тук едно за мен прави впечатление това, че Исус Христос по повод тази притча казва за камъка, който твари от ние го прескочихме малко. И тук има, ако Господ ти е откривал или нещо по някакъв начин, знаеш, тази връзка е интересна, по каква причина се случва. Втория въпрос е свързан пък с това, зидарите,
не е ли една препратка по-късно или още от тогава може би е съществувала тази организация на зидарите, те се наричат такива зидари, но които всъщност отхвърлят Бога и смятат, че... Те ще съзидат земното царство, рая на земята. Ами, може и това да означава, защото те по това време, нали, са си създали организации за... Нали, говори се още по времето на Соломон, нали, че има такава организация, която иска да построи рай на земята. И в този рай зидарите ще бъдат министри, генерали, управници, президенти. И то си я има. И ако човек не е в тази зидарска организация на френски... Извънземния рай. Да, извънземна организация. На френски език зидар означава масон. На френски език значи масон. А франк масон значи добър масон. Добър зидар. И те са добрите зидари, които зидат нашето общество. И така го зидат, че проливат реки от човешки кръв. И решават, сега ще направим революция, това ще направим, тук ще цъфне, ама нищо не става. Защото всичко се ръководи от горе, от Бога. Амин. И те са символ на този Навуходоносор. Какво правят сега, в момента? Искат да направят сплав в България от българи и роми. Няма да стане. Защо? Защото Бог казва. Колко стотици години се... Няма да стане. Искат да заличават граници, не знам какви, Европейския съюз. Еми Европейския съюз е брат на Съветския съюз. Това е. И то беше там. Тия организации събраха, сега тук и тия организации. Защо няма да стане? Защото Господ е казал, Бог определи границите и заселищата на народите. Бог е казал, тук Байгалю ще живее. Не, извинявайте за израз, Бог не го е казал. Но българите ще живеят. Е, тук на тази територия я дам на българите. Ама турци били тук, ама гърци, ама руснаци, ама германци, не. Тя е за българите. Тая територия е за българите. Тая е за поляците, тая е за чехи, тая е за руснаци. И тия правят, сега воюват срещу това Слово Божие и искат, няма да бъде така, ние ще разрушим границите и като ги разрушават, вижте какво става. Какво става сега с Унгария? Унгарците пък си заграждат границата сега и не искат никакви такива. И може да стане така, че да се отделят от... Даже се говори, се отделят Европейския съюз. И в центъра на Европа не искат. Не искат да си имат граници. Те Швейцария в центъра. И то става, защото Господ го е наредил. Тия граници ще паднат, когато вече няма грък, няма юдей, а те го говорят и сега. Няма грък, няма юдей, няма. Има, сега има. Няма грък в църквата. В църквата няма грък, няма юдей. Нали? Брати си. Ама сега има ли евреи там? Има ли? Има. Гърци има ли? Има и гърци. И те си съществуват. Но вътре в църквата, която още не е тук царството, ние само казваме да дойде царството ти. Както не бе така, но не е дошло. Още не е дошло. Некой го пропада, че е дошло. Че вече е дошло. И сега има една специална организация християни за Израел. Християни и евреите да станем едно. Да би няма да стане. Няма да стане. Защото има християни, сега се обявило официално, вчера някъде в интернет прочетах, че западния бряг, какъв беше там, палестинците, палестинците са приели официална религия православие. Православно християнство приемат палестинците.
Е, нема да ги перемате, брат. Те може да ги почитат, да ги... Нема, нема да стане. Разбирате ли? И тая война си продължава. Защо? Защото има дявол, той, докато дявола не бъде вързан и не бъде хвърлен там, заедно с лъжепророка, има лъжепророк. Тие лъжепророци обикарат целия свят и мамят хората и лъжат, това ще направим, това ще направим и нищо не става. Така че този камък е камъка, когато те отвърлят. Те отвърлят. Значи в протоколите може да бъдеш всякак. Будист, мюсулмани, християни, всякак. Нали? Но не можеш да изповядаш, че Исус е Син Божий. Само толкова. Масона не може да изповяда, че Исус е Син Божий. Ето ние се попаднахме на един масон там, дъщеря, жена му е парализирана, той се развилнева, вие какво ми ми казал, вие нямате право да говорите, няма да говорите. Викам, няма да стане изцеление на жената, защото изцелението става от Божия Син. И сега в събота пак с един него го подозирам и той почна да се разправя с мене. Кой е написал Библията? Мъдреци. Мъдреците, а кои са мъдреци? Сионските мъдреци. Масоните са написали Библията. Викам, виж какво, аз знам, че това е Слово Божие, защото съм го опитал. Те са измислили, те са... Не са измислили, бе, човече. Не са, бе, аз съм свидетел на човек болен от рак. Полагам ръце и той оздравява. Заповядам на демона да излезе от него и той казва, няма да излезе и накрая излиза. Това слово е верно, това е истина. Не са го писали мъдреците, а те са отвърлили и сега продължават да го отвърлят. Нищо няма да направят с тия. Е, сега се събират по конгреси, не знам какво. Събрали се конгрес за мир, още на време. Събрали се в Хелзинки, конгрес за мир. Това ще направим, това, това, това и ще настане мир на планетата. В Найроби за мир. И отива пастир Симеонов от конгрешаните, понеже той знае много добре английски и са го ползвали там за преводач. Вика, говори, един преводач превежда 20-30 минути и след това не може, главата му обърне и се сменяваме един след друг. Говори за мира, какво ще бъде, как ще бъде, какъв мир ще бъде, от целия свят всички религии. Православни, католици, вика, обаче, нали, между другото, почнаха, вика, избраха се, нали, да се молят и почнаха да се люлеят, тия да се клатят, да подскачат това, а на първия ред, вика, са православните, с брадите. И те се отглеждат, викат, какво става, бе? Къде се намираме това? Събор ли е, нали, това е конгрес за мир. Но вика, накрая на службата, вика, нали, той ми го каза. Като почнаха пак да завършват и владиците, вика, почнаха да разметат, вика, брадите налево, налево и те, вика, ги в една същия друг. И излизаме от конгресната зала на един огромен плакат, нарисуван, готов нарисувана сграда, там все едно е декато, нали? Нарисувана сградата, Исус Христос с едно магаренце до сградата, дигна си очите нагоре, с едната ръка посочил, вика, на конгресната зала там в Найроби и оттам пише от устата му. Отче, прости им, те не знаят какво правят. Това беше, вика, в Найроби. Излизаме, борци за мир. Ма не може, вие сте изпъдили княза на мира, оттам искате мир. Нали, ето брат Христо онзи ден каза, нали, това момиче, Анелия, да се молим за мир в България. Ние се молим и ще се молим. Обаче Бог казва, няма мир за нечестиви. Народът трябва да се оправи. Трябва да си спазваме правилата на движение.
Не може бе. Най-елементарни работи не пазят. И, ама да нема като, не може да нема като. Защо? Защото постоянно се нарушава правило. Масово се нарушава правило. Сега имаше тук, вчера ли беше, мотористи. 10 000 мотористи ли протестираха некъде, не знам къде бяха. Пазете мотористите по пътя. Как да ги пазим, като аз сътувам? Те са нарушители. И те е така. Е така, пред мен мина тунел, ево тук това плотно, тук вона плава, еми някакви за кой... То не може, ти ги пазиш, ама те трябва да се пазят. Те трябва да се пазят. Правеха шествие за загиналите мотористи. Колко? Шествие за възпоменаване на загиналите. Еми шествие, ама ние не сме донори, ми не сте, ама как карате. Благодаря на... Нали, аз щех да ставам, нали, като карах курса за мотоциклетист, как се казва, що беше национален състезател, шампион на България беше по мотоциклетизъм, той ми беше инструктор. И беше ме харесал малко, нали, караме там, нали, с него там и на времето не имаше ни мотори, ни коли. Карали сме и с алеите там и с... Борисов, по алейте, по такова, и вика, идваш при мен и ще стане, ама трябва да си купиш мотор. И аз бех започнал вече дървото, казвам на баща ми, събирам пари да си купа мотор. Баща ми вика, мотор ще стане на парчета тук, аз няма да те влача после по болница. Ма нема бе, ние се обличаме в такива кожени дреки, не знам какви кожени дреки. Мотор няма да купиш, ще го чупа, разбери. Аз познавам хора, които са били мотористи и сега пищат. И не купих мотор. Не станах моторист. И много след години седи един човече там пред нашия ход. Седнах до Руси и викам, Руси, какво става, как си? Много съм зле. Ама страшни болки, вика, по костите и ставите. Ами викам нещо, коксар тоза нема. Нема коксар тоза, вика, аз съм бивш състезател по мотоциклетизъм. Ма нали се обличате, викам, кожени дрехи? Абе, какви кожени дрехи, бе, то пронизва и кожа и всичко. Костите и ставите, бе, болът, вика, страшно. Е, това ми е от състезанията по мотоциклетизъм. И Бог да го прости, слави си, премина. Та благодаря на Бога за баща ми, че застана твърдо и каза, тук мотор влезна ли, на парчета си излезат. И сега отклонихме се. Камъка, краъгълния камък и той е върху който се е изграден от църквата. Понеже те отвърлиха този камък, църквата го прие и апостол Павел казва, няма друга основа, освен положената, която е Христос. Няма друг краъгълен камък, защото се слага голям краъгълен камък, нали, в строежите, нали, Куличев е лидар, казва се хваща. Той е такъв, така и така. Да, наъгъл, тука, от тук и от тук се слага железа, паща се другите и тоя камък държи тази стена и тази стена. Нали, той трябва да е големата вила. Нали, такива аз съм гледал по старите къщи, стари сгради. Камъкът е издълбан. В камъка е един отвор. И там си слага в този отвор. Ако е дървено, самото дърво като е срезано, тук е оставено, нали е така, изрезано, отсекъде е оставено това нещо да плетне в камък. И това вече се гради по край това дърво. Ако това не е, се слага желязо. Точно там вътре, в самия камък. И този камък държи ъгъл. Другия държи другия ъгъл. Но, тук, понеже подканихме тая тема, не може, нали, чувал съм за доктор Тори, той е бил помощник на Дуайт Муди, че също е бил масон. И сорите си им давали много средства да построят училища в Англия, в Чикаго, в Америка, по целия свят.
Имат един университет, който годишно е изваждал и пращал по 1000 мисионери по целия свят. И това доктор Тори става масон. И това е Муди го вики и му казва, до тук сме с теб. А той е директор на университет. И доктор Тори се отказва, отрича се от масонството, макар колко се отрекал, не знам, майките там се кълнат и масоните спират всички средства. Спират средствата, спират парите за университетите, но по-добре е да спрат, отколко да получават и ние не знаем сега тия някои пари, които летат тук за църквите. Но аз ви казвам, аз бех в 50-та църква, съм ходил на Бачкир. В четвъртък, във вторник, на молитвените събрания се чувстваше помазание, присъствие, сила. Получиха 30 000 лева от американците, не знам кой им даде 30 000 лева. И събраха много пари и касата е била, както пастир Зарък казва, препълнена и направиха голема църква. Няма го това помазание. Няма го, питам ги другите. Усещате ли това, помните ли това помазание във вторник, когато се молеха хората и когато имаше дарби, когато един говори на език, другия тълкува и става някой пророкува. Няма го. Но има голяма сграда. Тая сграда, като чините, чувстваш се нищожен в тая сграда. И вземаха тия 30 000 долара. Не е лево, за това време 30 000 долара. Ако един долар е бил 3 000 лева, по времето на... Особено, да, 97-ма година. Жан Видеров. Но ето, то не е тайно. Това са ми го казали пастори. Казаха на американците и сега ние не може да не се съгласяваме с техните доктрини. Ето тук, ето точно тук има 79-ти номер. Автобус минава надолу към гробищата. Там на спирката, там ходих на работа долу. София Север. И ми се оплака хора от Обединена Божия църква на Васко Ленков и го виждам там на спирка. Викам, абе, брат Васко, ваши хора идват при мен и казват, абе, почнаха, вика, да проповядат Олли Джинс, само Исус. Няма Святи Дух, няма Отец. Еми и брат Петре, нали говоря в църквата, брат Петре, два тира ни пратиха американците и какво да ги правят? Ето за два тира ми се продават. А викам, и аз им дава думата и те говорят. Only Jesus, only Jesus. Верно е. Нали тук пак се разстройват и не ме разбират някакви за това Only Jesus. Та Петка се е карала там по църква. Наистина, на две места има в Новия Завет, където се кръщават в името на Исус. На 50-ница апостол Петър ка, и всеки да се кръсти в името на Исус и ще получи този дар. И в Ефес апостол Павел положи ръце върху тях. Не, първо се кръстиха и като полагаше ръце, кръстиха се в името на Исус в Ефес и като положи той ръце върху тях, слиза се Святия Дух. Писано е само в името на Исус. Но когато Исус казва на апостолите, идете по целия свят и ги прощавайте в името на Отец, Син и Святия Дух. И сега, какво да прави? Нищо, че ги кръщават в името ни. Но не може да говорят само Исус. Не може да говорят, че Святия Дух е едно само влияние. Никакво влияние, Святия Дух е лично. Святия Дух е личност и Той сега е вътре в църквата. Не има само влияние. Той е едно влияние. Влияние, никакво влияние. А и самото това учение вече. И какво става? Друго учение. Така че много трябва да влияваме. Сега дойдоха ни на семейство в Чехия. Дойдоха ми дома на гости.
да не се кръщават деца. Нали? Те кръщават, но да не се кръщават. Защо да не се кръщават? Исус каза децата да дойдат при мен. И тук в Картагенския събор, значи това е трети век, е имало, са се надигнали някои, които са били против кръщаването на деца. И там в този Картагенски събор е решено децата да се кръщават на този събор. А тия хора, които се отвърлят това решение на Вселенски събор, какво правят? Отиват, пропадат под анатем. Защото в тия събори е казано, той е събор на Картагенския събор 256 година, ако не се лъжа, казва, децата да се кръщават, защото дете, което не е кръстено, то е лишено от благодата, а другото е под Божията благодат и Божията защита. И дават пример там, аз точно не го цитирам, но по принцип забравя съм примера за едно растение, което расте на слънце и едно растение, което расте на сянка. Ето го на сянка, където расте, ще отде. На сянка и не върви. Това е разликата между кръстеното и некръстеното дете. Нали, сега. Ама и те са чада на Бога. Нали? И тия деца, които не са кръстени, са деца на Бога. Те са творения на Бога. Но тия, които не са кръстени, са вън от църквата. Един имаше много силен проповедник, такъв епископ Николай. Проповядваше на времето в Александър Невски, това е било преди 50 години сигурно. Защото след 9 септември са го арестували, пратили са го в затвора. Това знам аз от владиците. И патриарх Макси е отишъл при този жив и е казал, той човек е свят човек, не му е място в затвора, ако има някакво престъпление. За другите те гарантират, но за този човек. И Тодор Живко го връщат в затвора и го качват на, там, на амбона на... И когато проповядва дядо Николай, Александър Невски е претъпкан. И той един ден слижа по стълби. Надолу. Западната страна по стълбите. И една женица търчи. Дядо Николай, моля ти си да се моли за моя син. Какво му е? Ами има много проблеми, болен е, такъв е, нещо непослушане. И той я пита. А твоя син вярва ли във Бога? Ама за съжаление не вярва. А кръстен ли е? Еми не е кръстен. Сестро, съжалявам, няма да се моли. Ама как моли? Да няма да има полза. Той е вън от Божието семейство. Няма да ме чуе Господ за вашия син. Аз ще се помоля за сина ти да го докара Господ до покаяние. Но за изцеление няма да стане. Ето, това го казва. И аз сам слушам. А ние тук цели списъци, вярва ли, не вярва. Сега, извинайте, в събота на Белешка имаше, ами, моят син не иска да яде, иска да яде само сладолет. Да се молиме да яде и хлеб и друго. Ма моята да занимавате църквата си е глупо. Моят син иска да яде само сладолет. И моята племеница, нали, царство и небесно, Божия пути, не иска да яде. И сестра вика, не иска да яде. И аз знам какво правиш с сестра. Вземе една купа сядера такова. И вика, Руме, виж, там е нова пчета. Зири тя на бутъл на фотография. Обаче остави дома у нас. И тя вече, момиче, да кажем 7 години, 7-8 не иска да яде. И сядаме ние да ядеме новен. Аз не искам да я. Не съм гладен. Нямам проблем. Тече, играй там. Обаче след един час пристига и гладна съм. А, не, до вечера. Вечера в 7 часа. Ама аз съм гладна, дедо Иван. Може да си гладна. Да си яла в 9. Не ядахме през един час. И тя е пълна. Запомнил съм Бог за това. Ти си лош, дядо Иван. Ти си лош, дядо Иван.
Вика, лош добър това е. И като иде 7 часа, да видиш Румяна как лапа, защото огладня. И те тъпчат ги, да искат сладолете ми. И той млад иска, нали, печено агне, ама като няма, това е. Не ме занимавайте с тия бележки, да се молим, детето ви иска да яде само сладолет. Между другото, ви сега некои, не знам кой от вас, некои се обадил на сестра. Тук некои от вас обаждал ли се? Некоя сестра се обадил. Не, не, жена е била. И казала, и тя ми се обажда да и се кара с мене, нали? Че аз съм казал и съм попитал Валентина, ето почина. Нали, тя верно каза ми. Тя ни каза, че е избал Илия Милано да се моли за нея. Това чувам, това казвам. Нали ни казала? След 6 дни ще стане. След молитва. И това беше. Сега тая сестра казала на сестра, че аз съм казал на Валентин, а като едва Илия Милано, даде ли ти пари? Пари за ядене, за памперци и за такова. Че аз съм го казал. Ама той брат ти е казал еди кос. Понеже Валентина е починал, няма как да я питаме, обаче има свидетели. Аз никога не съм бил сам при Валентина, да не го кажа. Сам не съм бил, има свидетели. И то ще кажа, винаги имало с мен някой, или Димчо, или някой от тия, които я гледаха. И така, и какво ви казвам? Това е лъже свидетелство. Едно лъже свидетелство на Симеон. Петър Веле изема натуралния акт. Виктор Вирчев ме вика и вика върни натуралния акт на Симеон. Ти вярваш ли чаш и взема натурално. Абе виж, разберете се. Кво стана? Отиди. Отиди. Валентина казва там на една от гледачки. Та, дето дойде и чете нещо там. Беше ли чете нещо там? Тя не е съвсем на... Не е съвсем на себе. Валентина, ти трябва да ми платиш, защото Валентина каза, че си дала злато, сребро и долар. Браво. И тя го каза, злато, сребро и долар. Тая жена го каза пред църква. И аз се обаждам по телефона. Абе, какво злато и сребро и долари си ми дала ти на мене? Ама аз ги дадох на Георги Бакалов. Но и казвам, че Бог чрез тебе ще ми ги върне. И Валентина си дори. Разбирате ли какво? Да. Лъже свидетелство. Затова предупреждавам тоя и тази жена, която е казала на се и го разнася по църквите, че аз съм казал това за Илия Милано, че това е лъже свидетелство. Това е лъже свидетелство и ще й удари Господ. А това е задачата да злепостави Илия Милано, да злепостави и мен едновременно. Нали? И двамата. Той е дошъл, молен съм, а нищо не е дал. А пак, че аз пак съм настроен срещу Илия. Много хитър номер. Много хитър. Обаче предупреждавам, Бог не се шегува. Това, което аз видях в едно видение, започвам да очистам, земята от тръните и плевели. От тръните по църквите започвам да ги чистам. Така че, който го е говорил да се замисли, да помисли какво говори. Може да е сгрешила, ма да го разнася това на лево и на десно и сестра ми се кара, как можа да го кажеш това, или е била, бе, не съм го казал, бе, не. Ама повярна така, да, някой го надумва и тя смята, ама, че викам, да... Ама, викам и сега, но вие го въртите и църквите и то се разнася като разваления телефон и после олеле. Просто го предупреждавам. Не ги говорете неща, които не сте ги чули. Не сте ги... Това, което ви казвам, съм чул.
Мирчевме, вики, казва, върни натурален акт. Какъв натурален акт? Изявал си натурален акт. И резултата ето. Ето. Може ли да кажа, намерих текста на Картагенския. Текста в Картагенския събор. Да, нещо. Да. Относно кръщението на децата, съборът постановил, който отхвърля нуждата от кръщение на децата или казва, че макар и те да се кръщават за отпускане на греховете, обаче от прародителския грях не вземат нищо такова, което му трябвало да се би трябвало да се умие с банята на кръщението, не му да бъде анатема. Тоест, съвсем ясно, който проповядва деца да не се кръщават, чувате ли? Анатема. Защото казаното от апостола, чрез един човек грехът влезе в света и чрез греха смъртта, и по такъв начин смъртта премина във всички люди, чрез един човек, в когото всички се грешиха, трябва да се разбира не иначе, освен както всякога се е разбирала съборната църква, навсякъде разпространена, защото според това правило, младенците, които сами по себе си не могат още да правят никакви грехове, се кръщават истински за отпускане на греховете, та чрез повторно раждане да се очисти в тях онова, което те са заели от старото рождение. Тоест от още от Адам. От Адам. Още от Адам. Първородния грех. И хората се играят с огъня и проповядат и ги питаме, добре, бе, какво се решава детето от това, че го кръщавате и там се моли пастера или свещеника за него, да го благослови Господ. Какво ще загуби детето? Ама то не разбира. Ама не има значение. Какво като не разбира? Когато се молим за някой болен, да бъде изцерен, примерно, крака му или ръката му. Той какво разбира от анатомия? Той нищо може да не разбира. Ма Господ го докосва и го изцерява. Или психично болен, той какво разбира? Моли ми се, Бог го изцерява. Защо трябва да разбира? Защо трябва да разбира един обладан? Карат го, той крещи и вика, моли ми се, Бог го изцерява. Значи трябва да разбира. Ама сега всеки си отговаря за себе си и те си чудат тия хора, защо така се получава, защо Бог не ни чува, защо децата ни са... Аз съм го видял на практика, казвал съм го за Надежден и Георги. Абе кръстете тия момчета, бе. Абе кръстете ги, бе, един е на 16, други на 18. Не, пастира каза, те трябва да се спасат и тогава да се кръстат. Кажи, папа. Миналата седмица, особено събота, не се чувствах много зле. Като прославя Бога, след като се помолих в църквата и сега съм да, много... Да, по-добре. Ей, слава на Бога! А, други въпроси има ли? Кажи, Яце. Има време. Пословото, 8 и 9 стих, ти нали говори, но аз като четох днеска си мисля, нали ако се заблуждавам, мога да ме опровергаеш за 8 и 9 стих. И като го обика, обика го и го хвърляте вън от лозето. Какво проче ще направи господарят на лозето? Ще дойде, ще покуби лозарите и ще даде лозето на друг. Сега според мен тук става въпрос за Господ Исус Христос, ще го разпънаха на кръст. Да. В Еврей 13 мисля, че пише, за да очисти човеците, Христос пострада вън от градските поверхи. Обаче след това, понеже пише какво проче ще направи господарят на лозето, аз мисля, че тук става за Бог Отец. И е свързано и с ерусалимските събития след това, дето той ги предава в ръцете на римляните и ги предава след това на църквата на апостолите. Аз така мисля, лозето... Така е, така е. Там беха разпънати на добре лоза. И с този Йосиф Лави пише, че не са стигнали дърветата. Ерусалим е бил върху гора. Всичко около Ярусалим е било гора. И римляните не са им стигнали дървета, за да правят кръстове и да разпъват. Да разпъват тия деца, са викали, разпни го,
кръвта му да бъде върху нас и чадата наша. И това се е изпълнило. И Исус ние утре, не утре, а по-натам в 13 глава ще говорим и за тия събития, когато камък върху камък небе достане и всичко се е изпълнило. Защото Бог е отговорил. Божия гняв е свършил тая работа, не е наша работа, ние да отмъщаваме. Сега аз миналия път ми задавах един въпрос в събота, нали може някой да се объркали от това въпрос за убийството, защото чета в катехизиса, че убийство по време на война не е грях. И нали аз си задавах въпроса, убийството грях ли е? В събота да, грях. А цар Давид уби Голиат. Извърши ли грях? Защото много хитро греха се маскира под името, под чадъра на геройството. Да. Нали? Не може Исус, а Давид извърши грях. Срещу той проля кръв. Независимо. Той е герой. Той спаси нали, еврейската армия. Обаче, въпреки това, числа 35-та година, кръвта, пролята на земята не се очиства по никой друг начин, освен с кръвта на онзи, който е пролял. Освен и сега, Ботев е стрелял, Левски и сега този Писаревски, Димитър Писаревски и неговите момчета от тоя Орляк ми се е казало, спасиха София. Те не само Димитър Писаревски говори, защото той се е ударил, ама и други момчета са загинали и те са на по 20 няколко години. И ние американците спреха бомбардировка. А те са били решили София да бъде унищожена. Унищожена. Тия хора рискуваха собствения си живот. Собствения си живот да спасат родината. Сега християнина каквото и да става, и като пътувахме нали, към дома там, един брат ли не е, брат, той ме докара, не закара, е, брат Петре, мога да ти знам и кажи. Идва един бандит дома, убива жена ми, убива детето ми и аз да му проста, така ли? Да му проста ли? Да викам, ако си християнин, трябва. Трябва. Защо? Защото християнин не има право да убива. Няма ли право? Но Господ ще опази дъщеря ти, ще опази и жена ти, ако ти си истински християнин. Ако па те умират за вярата, заради вярата, да се радват на такава участ. Да се радват на такава участ. И затова тук геройството, нали, тия валденски, има един валденски бедняци в Лион. Е имал един валденс, който е бил много богат човек и той е поискал Библията да му се преведе на, говорим там, местен френски език, защото католиците е на латински. Да. Е на латински. И тия нищо не разбуват. Французите е латински нищо. И те образуват една църква и той казва, не може един човек да осъди друг човек на смърт и да не сгреши. Не може един човек да пролее кръвта на друг човек и да не сгреши. Не може. Но не може. Ама съдиите, може някой, нали, обяснява в катехизис. Обясняват как осъждат хората на смърт. Някои хора са непоправими. Същото е като един човешки орган. Кръка му е загнил от, как се казва това? Гангрена. И лекарите казват, че не може да бъде изцерена. И щом като не може и да бъде изцерена, лекарите казват, трябва да се ампутира кръка. Човешка работа. И да, той е пример, нали, с ампутацията на кръка. Обаче аз съм свидетел на едно момиче,
алжирче във Франция, който имаше гангрена на крака. И ние се молихме с Пламен и то дойде на църква и скачаше в църквата. И скачаше, защото лекарите казват, че започнали да се пулсират там вени, артери и тая Зара се казваше, идваше от църква и славеше Бог. Кой решава дали кракът трябва да бъде ампутиран? Добрите си дари, те казват, това трябва да бъде ампутиран, да се отрежда. И сега България няма смъртно наказание, а как се казва? Смъртно наказание няма, но някои искат, защото казват, където има смъртно наказание в Китай, в Сингапур, в не знам къде, там няма наркомани. Панат ли го наркоман, той е наркодилера, веднага го съдат на смърт. Е, християните, некои от нас стават и наркоман. Може и да бъде. Но аз съм свидетел. Едновременно и християнин е наркоман. Да, или пък е извършил убийство. Жестоко убийство да се осъди на смърт. Аз съм свидетел, бех в затвора в Бобов дол. Отидахме там на евангелизация. И поканихме. Много беше, първото ми впечатление беше това, че милиционера, т.е. полицар, който седеше на портала, четеше Библия. Отворих Библия, тъй като ни виде. Да, знам за вас, лезте там, идете в салона. И поканиха всички затворници да дойдат на евангелизация, но дойдоха 10 или 15, забравя се, може би, али 20 души, е така една компания. И се оказа, че всичките тия, които бяха дошли, са извършили убийство. Само те. И се спомням за двама. Нали, единия, и аз им говоря, нали, за какво си тук за убийство, за убийство? Колко? 15, 20, 15, 20, 15, 20 години. По 15, 20 години си осъден. И аз им говоря, нали, че такъв е Божия закон, който пролее кръв, неговата кръв ще бъде пролята. И затова вие трябва да приемете кръвта на Исус, че е пролята за вас, за убийците, за да може вашите деца да не пострадат. Вашите деца да не пострадат, защото Бог ще изиска кръвта. На убитите ще ги изиска от вас или от вас потом. И тук е проблем, че някои хора молим се, а баща му извършил убийство и той не иска да се покая, не иска да се отрече от делата на баща. И единия казва, разплака се. И казвам, Бог ще ви прости греховете. Да ви очисти, нема да горите в генатолица. Как ще ми прости Господ, бе? Как ще ми прости, бе? Знаеш ли, какво става с мен? Какво е? Ами, ако отивам, знаех, че един апартамент е празен, отивам да крада. Отивам, вика там да крада. Обаче се оказа, че в този апартамент е дошъл някакъв човек от село, някакъв дядо ми е там, аз мисля, че е празен. Нали, следа жена, мъжата отида, мъжата на работа, жената на работа, децата на училище, апартамента е празен. От пилча вика вътре, влиза. По едно време излиза там от една стая един дядо. А, момче, какво бе, трябва ли ти нещо? Какво ти трябва? И аз се стъписах, намуших го в корема с нож, той падна и умре. Обаче ме хванах. 15 години затвор. Е, как ще ми прости Господ? Абе ще ти прости, ако се покажеш. Исус е пролял кръвта си за твоята кръв, която сега ще бъде пролята, ако ти не повярваш. Ако ти не повярваш. Обаче вика, знаете ли какво стана? Наскоро, след това убийство, моя брат с жена си и двете си деца минават на един прелез, на който е била спусната бариерата и бързия влак ги помита и брат ми, и жена му, и двете деца загинаха. И аз мисля, че аз съм виновен, защото пролях кръвта на този дядо.
Аз съм виновен. Ето, кръвта се изисква. И друг един пък каза, карахме се, а той съм запомнил, че беше може би 1,90 грамаден мъж, красавец, хубавец, трой, здрав. Вика, ние си карахме с жена ми, вика, постоянно. Явно, че жена ми имала сигурно психичен проблем. И много пъти тя е замахвала да му удари с бутилка, с нещо друго. И аз си спомням само до там, че тя приближи до мене с един нощ, замахна, вика, да ме удари. И аз посегнах, хванах и ръката и повече нищо не помня. Изгубих съзнание, не знам къде се намирам. И като дойдох на себе си, виждам жена ми на пода с забит нож в областта на сърцето. Осъдиха ме на 20 години. Ще ми прости ли Господ? Ако приемиш Исус Христос за свой Господ и Спасител, а съвестта ги гони, ето и единия крадеца и него, той вика, не мога да спа, да убия собствената си жена. Ще ти прости, защото е много милостив. Той прости на разбойника на кръста, който стоеше там и той е бил точно такъв безобразен. Точно такъв е бил той на кръста там. Злодей, разбойник. Осъден на смърт. Сега, моя въпрос е, ако тия мъже, дето беха извършили убийства, беха ги разстреляли, какво ще ще да стане? Отиват в Адам. Няма покаяне. Няма да се покая. А тия 15 години или 20 години, те ще работят за това общество. Бобов дол е мините. Там и те копат въглища и мини, за да може да това общество да има полза. Иначе като ги убиеш, какво ще стане? Отиват земята и избиват. А може да се покая, защото се оказа, че само убийците са дошли на нашата евангелизация. Другите, които са по-малки, ги няма. И като излизаме от салона, още да ви кажа, там взимаше портрети, съм запомнен, на Дзержински, на не знам какива, нали, велики полицай. Излизаме от салона и ули отгоре 4-етажен блок, 3-4-етажен блок, отгоре викам, ама убийците станали християни! Убийците станали християни! А те гледат отгоре, а прозорците им срещат. Гледат отгоре и аз се спрехи. Те млъкнаха. Викам, а вие горе зад решетките светци ли сте, бе? Те се укротят. Тие ще се покаят, но ние мислят, че е голема работа, нали? Откраднах, еди колко си, или ето, вижте ги тия сега с тия данъци, или какви беха, дето протестират, негодуват, как, какво толкова съм сторил, че не съм си платил митото, какво е това? Нали? Аз дам, плащам там какво беше, данъци, но трябва да си платим. Ще го вкарам в затвора и той мисли, че той е невинен. Той е невинен и няма да дойде за покаяние. Даже ще се мисли за герой. Та мисълта ми е, не бива каквито и грехове да се извършили, не бива да се осъждат на смърт. Трябва да се вкарат в затвора, да работят за обществото, да произвеждат блага, но да им се даде шанс да се покаят. Да им се даде шанс. А вижте... Не е ли редно тези, които са убили, тези, които са убили да се създадо животна присъда? Може, зависи. Зависи с животна, ако имат повече убийства. Не, не, зависи, но едно убийство, дори да е на едно животно. Ако е по много жесток начин, като садистичен начин, може да го съдва. С мъчение. Да, чрез мъчение. А този човек, който казва, че нищо не е помнил, е възможно да е бил в патологичен афект. И тогава при патологичен афект не ги съдва. Е, да, ама 20 години са ги дали. Не, това зависи. Да, не, това зависи.
там казва. Той казва, че това казва пред нас. Не помна колко на фона там и гледа ножа в сърцето. Защото има физиологичен, има и патологичен ефект. При физиологичния ефект той е обикновено помни. А при патологичния? При патологичния нищо не е сигурно. Не знае. Еми да внимават жените да не посегат с ножове към мъжете си, защото е страшно. Мъжът е по-силен, колко да е. Макар че някои жени са завършили такива школи за каратисти. Аз имах една такава краниска, каратистка. Нещо ми е доста вика. Ей, като се кача горе, ще първо от крана. Макар че си каратистка, ама ципнах така и тя ме гледа и така, ама сериозно. Ама сериозно, разиграваш хората тук, не. Кво ти кажа, това ще правиш. Добре, да се молиме, защото времето много напрадне, както винаги. Ами... Да благодарим на Господ за всичко, което ни урежда. Да, благодарим ми за Словото. За здравето, дето ни дава, колкото го имаме, защото и това е дар. И това е дар. И че ни пази и по пътищата, и че ни... И ето, сега ще е малко хладно, ама пак ще се оправя времето от петък нататък. Да, благодаря ви за това добро време. Да си ромачите, брат Христо. Вика, да есен, Господи, дай добро време за си ромачите, топличко да е, поне до януари. И ще ви малко до декември, айде, до декември, до март. До март, Декември, после веднъж ще дикна, това ще тръгне житото и то ще замръзне. Не? Той Господ си знае. Но има, нали, има не, всичко е програмирано. Значи, вземах семена от Дина, която е докарана от Бразилия, от Лидъл, нали, взимат имащи. Вземах и ги засади пролета. Е, сега се цъпнава, сега есента, сега през зимата ще бъде, защото там, вижте как е програмиран. Не иска насади го, пролета, то сега е ли. И са ли, нали сега цъптат. Е такива дини, мани, са на мисля. Цело лето не искаха да. Значи там си са за това време програмирани и не искат. Не искат сега за тях, летото беше зима. И тия растения го разбират, обаче ние не го разбираме. Ние искаме януари месец да ни е топло, март, па юли месец да ни е хладно, но каквото даде Господ, това е. Има ли други нужди? Има една бележка. За всяка земя си има плодове и зеленчуци, които всеки народ трябва да си ги раде, а не да ручим. А ние да дадеме на бразилците дините, а па те да дадат нашите домати. Всичко е направено за конкретните условия. И ние сме създадени да живеем тук при конкретните условия. И затова това е най-добро за нас. Значи, аз бех 62 година в Швеция. През края на април и май. Пазарите бяха пълни с грозде и с дини. Април, май. Пълни. И нали, питаме шведа, тук е само студен, къде е тия? О, ми вика от Австралия, от Бразилия, от Аржентина. Грозде колко искаш. И сега почна и при нас е така. Зимата има грозде, има дини, има всичко. И ние викаме, няма разлика. Вие, тия младите викат, няма разлика, ама аз знам каква беше разликата. На пазара си имаш само кисели краставички през зимата. Нищо. Така беше. На нова година се пуска... По 3 лева килограма. На опашка по 3 лева банани и портокали. А по-рано, когато аз бех ученик, още по-рано. Имаме една братовчетка, която се е снимала. Седнала е това, като е дете била, нали, малка, и пред нея има някакъв плод. И аз питам баща ми, това е кое? Викам, Мими, какво държи? Викам, портокал. Какво е това портокал? Аз съм го запомнил. Той
Не знаеш ли кой е Португал? Какво е Португал, бе? Не знам. Нема, нема откъде да го знаеш. Така беше и сега. Сега не ги виждам и тия работа. Е, верно е. Греха си е грах. И да има Португал, и да нема греха си е грах. Ама да благодариме на Бога, че ти дойдоха мексиканци, партиранти. На нова година са се редили 2 часа да си купат портокали и банан на някаква опашка в студентски град. И той Андрес вика, двама души пред мене вика и той каза, свършиха се портокали. Свършиха се бананите до тука. А вика, в Мексико, в моята градина има портокали, ние не им обръщаме внимание, ние ги ритаме там и даваме на прасетата. А тук вика, и вие говорите, че сте по-добре от нас. И говориме. Сега вече може да кажем, има портокали, има лимони, има банани, но има и наркотици. В Либия, например, палмите бяха фурмови, не бяха банани. Но няма вероучение, за което ние мечтаем да има България, за да може младите да се превъзпитават. Хайде, една бележка имаше, я прочетем. Господи Исусе Христе, Сине Божий, смили се на мене, Господи. Моля те, прости всичките ми грехове и разруси всички проклятия в живота ми, откакто се помня до този момент и снабди нуждите ми. Здравословни, за изцеление, семейни, за спасение и всички останали области на живота ми и на тази грешна земя. Благодаря ти, Господи, алилуя! Слава на името ти, алилуя! Благословено името ти, Господи, на силите, сега винаги, во веки веков, амин, от брат Христо. Така, напоследък имам болка тук в областта на окото. Нали, знаете, че много пъти бях предупреждавам да хвърля телефона. И нали, един път идах една ръка и свърли телефона, втори, трети път. Накрая ми беше казал, много пъти си предупреждавам да не употребяваш телефона и свърли го от употреба. Но аз не го изсвърля. И започна да ме боли точно тук. Това вечерно време, така че се помолете за мене, Бог да ми прости непослушанието да изсвърля телефона. Днеска бе го изключил, обаче пак панахме с сестра ми и сигурно половин час пак, бър-бър. Кажи, Любомир. Ако обичате да се помолим и за майка ми, не се чувства добре, дига високо кръвно налягане, играем, така да се каже, аз не разбирам, играе и кръвно налягане. За кратко време повишава стойностите. Какво получава за кратко? Повишава стойностите на кръвното. На кръвно? Да. Високо или ниско? Да, високо. След изпиване на някой друг хап, то се понижава, но бързо скача отново нагоре. Ей, можете да е една психична основа, да се... Ами, вися. Сестра Поли ми заведе по кръвната болка. Бех с 220 кръв. И там дойде един много симпатичен доктор и каза, е това като го славиш, е това вика и ще се отвари кръв. Разбрали? Така че обърнете внимание на това, което ви говори Панчо. И нещата с кръвното ще се оправят. Молитва да. И пост. Искам да благодаря на Господ 2 месеца бе с много тежък световъртеж. Сега от 4 дни съм добре, благодаря на Бога. И ето може да се помолите за диабета. Диабета, ние се молим за тебе, Антон. Да, слушам и благодаря за това всеки. Казвай. И аз искам да кажа за слава на Бога, че за четвърти път с изследвания доказват лекарите, че ви изчезнало Хашимото. Сега за да изчезне и диабета окончателно, нека знае. Слава на Бога. И за здраве и за нова работа. За работа. И Митко, ако може. Добре.
сега. Добре, добре ли е кръка? Да. Добре, слава на Бога. Господи, благодарим Ти за тази вечер, че си поговорихме, прочетахме от Твоето Слово. Господи, ние приемаме, че Ти си крайъгълния камък, Ти си основата на църквата и ние желаеме, Господи, да градиме, ако нещо градиме върху тази основа, която е Господ Иисус Христос. Слава да бъде на името Ти, Господи! Молим Те, ние приемаме Твоите пророци, ние приемаме Твоите апостоли и други Твои служители, които са служили в църквата в миналото и са ни пример за подражание. И Те молиме, Господи, помогни ни да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Благодарим Те и за това, което ни откри сега и чрез брат Тодор Патриков за тая анатема върху хората, които проповядват децата да не се кръщават. Ние Те молиме, Господи, да ги вразумиш тия хора, да намерят този картагенски събор, да го прочитат и да знаят, че тия епископи, които са изговорили тая анатема, тя стои. Тя стои и е над главите на ония, които пречат да се кръщават младенци и деца. Молим Те, Господи, да ни помилваш, да ни простиш. Прости ми и на мене моето непослушание, защото много пъти ме предупреждаваше с този телефон да го отхвърля, да не говоря по телефона или ако говоря, да говоря по 1-2 минути. Моля Те да и цариш ухото ми, ето и на сестра ми е същия проблем, нейното ухо дори е закноясало. Моля Те да изцелиш ухото на сестра ми и моето ухо. Може би нарочно до ушите стига, защото означава, че не сме послушни и не слушаме. Имаме уши, имаме, чуваме. Затова Те моля, Господи, прости ми и цели ушите ми. Слава да бъде. Алилуя, слава да бъде на името Ти. Молим Те, Господи, за сестра Роси и брат Никола, които дойдоха от Чехия. Благодаря, че си ги привлекал, че ги употребяваш, но ето и тя проповядва да не се кръщават децата. Моля Те да говориш на сън в нощно видение, да се опомни, да прогледат такива хора и да не пречат на децата да дойдат при Теб. Амин. Благослови ни сега и Те моля, мини от глава на глава, чуй молитвите и нуждите, които бяха предложени от сестра Боримира, от сестра Пенка, и цари ги и тях съвършено. Молим Те за брат Георги за работа. Молим Те за всеки един от нас, мини от главите ни, от глава на глава. Молим Те за нуждите на брат Христо, ето издигаме тия нужди. Разреши ги, Господи. Душе святи, душе на истината, мини от глава на глава. И силата Ти да премине от темето на главите ни до петите и пръстите на краката ни. И каквито болки и страдания има по телата ни, изцери ни, Господи. Изцери ни и помилвай ни. Изцерявай и премахвай главоболия, синузити, премахвай гастрити, премахвай заболявания на черни и бели дробове, премахвай заболявания на кости, стави. Господи, молим Те и за ония, които са атакувани от противника, за Кристина и Емилия, за Теменушка и Николай, благослови и за Кристина на Розалия. Милост, Господи, за Гергин, и цари го съвършено и освободи го. Господи, помилвай Владимир и дай му съвършен мир и съвършена свобода на духа, душата и тялото. Молим Те за сестра Полина и за Димитър. Господи, благослови ги. Благослови и баща, и майки. Молим Те за сестра Пенка за съвършено и царение на диабета. Да изчезне този дявол от живота и от тялото. И благослови сестра Мара и дъщеря и внучка. Моля Те, Господи, за Лора и Емилия, помилвай ги и благослови ги, за Ясен, за Васко и за други брати и сестри, и за родителите им, води ги към покаяние. Милост и за Павел, укрепи здравето и силите му.
Господи, молиме Те за баштата на брат Иво. Господи, ето, и аз съм минал по този път, баща ми си правеше рекия, аз му изсипах рекията в туалетната. Моля Те, Господи, помогни му на брат, на бащата на брат Иво, да го развържи, да го освободиш от демона на алкохола. Направи така да се погнуси от алкохола, за да не разрушава тялото си и да не обрежда душата си. Моля Те за брат Панчо, укрепи здравето му, силите му. Господи, помилуй ни, бъди с нас. Моля Те, благослови всеки един от нас по-отделно. Бъди с нас, придружавай ни сега по пътищата да се приближим, да се приберем. Да се приберем живи по домовете, живи и здрави, Господи, и подари ни мирен и здравословен сън. И дай ни, Господи, да държим пълното и здравото християнско учение и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Слава да бъде името Ти, благодарим и Ти, поклон на святото Ти име. И сега желаем всички ние да се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил отчествата и правени да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш разрешен, дай нам днес и прости ни дълговете наши, как и ние прощаваме и не веди нас в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небесата и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единороден, който е роден от Отца, през всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човек и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплотил от Дух Свети и Ева Мария и стана човек и да е раснал на нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и Духа Светия Господа живо-творящия, който от уста изхожда, комуто се поклони и го слави на разум света и дина и който е Божи чрез Рома в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядва едно свещение за упрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така. Може да седнем. И имам само едно видение. Преди да кажеш за бащата на брат Иво, че алкохол, аз виждам една бъчва. Като за вино, може би, не знам. А, вино не пие той. Не знам, е бъчва виждам. Не е вино, но за трети път се дава и трети път е верно видението, което се дава. Трети път? Така? За трети път имаш подобно видение и за трети път е верно. Не знам какво означава, ти ще кажеш кое е. Аз го виждам, но не мога да разбера какво е. И имам от мене си, брат Петре, за теб, за ухото. Не знам какъв е този апарат, трябва да говорим. Някакъв апарат,
който като ти звънат, да не го дадеш тук, туриш го е тук така, копчето и си говорите. Ми това е на микрофон, да се пътува напред-назад, как е този апарат пътува? Къщи като къщи. Не знам, това, това е. Аз пък виждам телефон с шайба. Като домаш. Старите телефони. Да, домашен и това да се изпърсва. Едно време, като имах домашен телефон, а не имаше GSM, как се разбирах? За пречищите на кръщението е една брадва. Еми трябва да се съобразяват хората, които го проповядват. За изцерение на различни болести. Псалом 1 и 22 и още трите глави от Матея 5, 6 и 7, Конституцията от Библията. Да бъдем придружавани от Господ по пътищата, виждам един конник, който върви бавно по шосето. Значи бавно бързайте по пътищата. Така. И за тебе ти го казах. Телефон с шайба. Друг има ли? Ако няма, да се изправи. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с роднините ни, с приятелите ни. С църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София и в целия свят от сега и до века. Амин. До нови срещи.